Ще споделя нещо, написано от моя покоен дядо, Стоян Чакъров, байловски белетрист, художник и поет. Идвам в теб да повикам на детството стъпките боси, потопен във вълните на спомена тих. Да потърся ония безкрайни и трудни въпроси, които във времето никога не реших. Идвам в теб да посрещна на утрото птиците, с гласове разлюлели покоя зелен. Да ме гали ветрец, рано звъннал в жиците и притихнал за кратко у мен. Идвам в теб да се слея всецяло с дърветата, свежестта им да пия, глътка жива роса. И в очите ми будни да се спуснат притихнали кротките байловски небеса. Идвам в теб да прогоня съня и умората и целунал всевечната селска зора, да затопля дланта си в ръцете на хората. Всъщност, идвам себе си да проверя.